Сега ще за малко. Ще избягам от този затвор. Отивам да спочина малко. Ще избягам. Ключове. Време е да избягам от тук. Ох, най-после. Има пистолет. Време е да отивам да взема Валерия. Радвам се, че този престъпник е в затвора. Ще си поръчам пица. Ало, пицарията ли е? Да, пицарията е. Какво желаете? Една пица с пеперони, моля. Добре, ще дойде около след 15-20 минути. Добре, благодаря ви. Довиждане, до после. Така, тази пица е напълно готова за жената. Добър ден! Ето Добър ден. ето ви пицата. Много благодаря. Колко ви дължа, господина? 2 лева. Много ефтино работите. Сега сме на помощ. Ще погледна пицата дали е такава, каквато поиска. Бягай. Ало? Ма убиец в Гленфелс 321. Добре, веднага идвам. Не, идва веднага тук. Как успя да се измъкнеш от затвора? Пусни ме! Мам. Ще се върна. Ролите участваха Искрен Иванов като престъпник, Елица Александрова като жертва, Зорница Александрова като полицай и Зорница Александрова като пицарийка. За кадрите. Ало, пицарията ли е? Чакай, или то трябва да ви... Ела така. Пусни ми! Ролите на... Втория и... Давай! Сопи...
Ролите на Искрен Иванов. В ролите на престъпникът Искрен Иванов. В ролите на... Пробите! Възлед на вас да